Здравейте, приятели! Аз съм Ани Коцева, психолог и психотерапевт. И както знаете, обикновено си говорим за отглеждане и възпитание на децата. Така ще бъде и тази вечер, като темата ни е свързана с четенето. Или коя възраст е подходяща да започнем да четем на своето дете. Може би много от вас си мислят, че смисъла на четенето е в това децата да могат да разбират думите, да правят взаимовръзки, за да разберат смисъла въобще на прочетенето. Истина е обаче, че нашия слух се формира още преди раждането. Ние можем да чуваме звуците, разбира се, по малко по-различен начин, още в майчината утроба. И изследванията показват, че на децата, на които е говорено повече още преди раждането и продължава да се говори след това, много по-бързо формират езика, проговарят и започват да правят тези сложни взаимовръзки между изказ и образ. Защо обаче да започнем да четем на децата по-рано и има ли наистина някакъв смисъл в това? Още преди да съществува речта, писмената и устната, нашите предци са усетили, че имат нужда от това да предават своите мисли на останалите и не само на тези, които се намират в близост до тях, а и на тези, които се намират на разстояние. Защото думите, говоренето помага на другите да ни чуят, но писмената реч помага на другите да предадем състояние, да предадем история. И благодарение на това да осъществим връзка с бъдещето и с предците. Заради това днес ние имаме нашата история, ние знаем какво се е случвало преди години, преди векове и можем да направим един анализ на собственото си развитие. По такъв начин ние знаем много повече за себе си и за света. И може би тук следва логичния въпрос – дали в точно това съвремие, където сме информирани толкова много виртуално и реално, действителност има нужда от четенето на различни истории. Кое е различното? Не знам дали всички са забелязали от вас, но когато говорим, ние използваме определен темпор, ние се вълнуваме по определен начин, изказваме думите по определен начин. Това още преди раждането в утробата помага на децата да разбират емоционалните състояния. Тъй като когато майката е гневна, нейният изказ е един, и определено утробата й се вълнува по различен начин от моментите, когато тя е спокойна, настроена е на вълна нежност и говори нежно на своето дете. Тогава в утробата се случват други неща и детето може да направи тези взаимовръзки. Когато обаче четем, нашият тембър често се променя. Ние променяме своя изказ, разстоянията между думите стават различни и тогава може да се улови мелодията на езика. Независимо от това дали четем поезия или мерена реч. Всеки език има своята мелодия. Разбира се. И по този начин мозъка на плода, на развиващия се човек, се стимулира към разбиране на речта. Изследвания, които са направени, показват, че децата могат да запомнят несъзнателно, разбира се, но в тях може да се в тяхната памет остава ритмиката на определено произведение, което родителя е чел
преди раждането на своето дете. И колкото е по-кратко и по-ритмично това произведение, толкова по-лесно е да установим, че децата го помнят и това предизвиква вълнение в тях, без дори да знаят откъде идва това знание. Разбира се, че е подходящо след раждането да се четат неща или книжки, които имат отношение към възрастта на детето. До към 6-тият месец, например, децата вече могат да изказват своите предпочитания през определени знаци, които дават да плачат или да се радват, да се вълнуват към произведенията или към стихчетата, които родителя им чете. Към историите, по-дългите истории, не можем да имаме очаквания на тази възраст децата да имат изградено отношение. Те могат да се заслушват в по-дългите истории, тъй като определено гласът на родителя може да стане по-спокоен, по-нежен и този ритъм да има успокояващо действие върху детето. Ако искаме да използваме четенето за успокоение, то можем да създадем определен ритуал. Още преди раждането, ако е възможно, в някакъв определен час, кажем в следобедните часове или преди заспиване, да четем някакво произведение на глас, разбира се. И когато детето се роди, да продължим в определения час да четем подобни неща. Чувството на познатост създава сигурност и спокойствие и равномерно звучащия глас на родителя може да има успокояващ ефект върху раздразненото или неспокойно дете. Четенето също така има значение и за това децата да усвояват по-бързо езика, да усвояват ритмиката на определения език, тъй като всеки език, бил той български, руски, френски, английски, има определена ритмика, която като възрастни вече ние може би по-малко можем да уловим. Разбира се, че има и изключение. Хората, които се занимават с езика, знаят добре това. Но за децата предимно ритмиката на езика е валидна в началото. От 6 до 12 месеца, когато на тази възраст, когато се намира детето, е подходящо да започнем да включваме картинки в това, което четем, да подбираме книжки с картинки и по-малко текст. Евентуално, така че да можем да посочваме картинките и децата да усвояват четенето, слушането и показването също така. Когато това се прави редовно, в тази възраст вече може да се наблюдава, че децата могат да посочват, когато започнем да им четем, някакво стихче или някакво произведение, те могат да посочат определена картинка. Често има такъв ефект. Разбира се, че тези правила не са общовалидни и задължителни за всички деца, тъй като много пъти сме говорили за това, че различните деца имат постижения в различни области и нищо не е задължително за никое дете, всяко от децата има своята индивидуалност. След една година обаче можем да започнем да включваме книжки с картинки, които онагледяват предмети от и животни, да кажем, от околната среда. Буквички, по-късно започват буквички, цифрички, заедно с текста може да се включва и мелодия,
което наистина помага на децата това да правят по-сложни взаимовръзки и да изучават околния свят. Значи, освен за моменти на релаксация и за успокояване, четенето помага на децата и за усвояване на нови знания, разбира се. Това не изключва говоренето, показването, слушането на неща извън четенето, както стана дума за музиката. Малко по-късно децата започват да обръщат внимание на малко по-дълги истории вече и идва момента, в който се заслушват в любимите си приказки. Това помага, колкото по-голям речников запас имат децата, а той се формира вследствие на слушането на истории. Децата могат да разпознават любими герои, с които да се идентифицират. И четенето на истории, на приказки, помагат на децата да формират отношение към доброто и злото в света. Има значение доколко са автентични приказките, тъй като много често родителите се страхуват от приказки, които имат малко по-драматичен край, защото